така да почваме. Ама ние с теб винаги така почваме. Така е, да. И винаги гадая какво ли ще е този път, колкото и да гадая, никога не мога да познае най-точно всичко, което си ми подготвил. Знаеш, всяка година по това време аз много си мисля за новото начало. Защото всички ние празнуваме нова година, да си го признаем. Защото всички ние смятаме, че заслужаваме още един опит да бъдем по-добрата версия на себе си. И затова празнуваме нова година. Това обаче идва на определена цена. Ако преди 2000 години това е било разпването на нашия Бог Исус Христос, то преди 150, преди 100, преди 80 години това са били костите и кръвта на нашите дядовци по фронтовете. И затова ми се иска в моя първи ефир тази година да започна точно с така история. На един мъж, който не се завръща от фронта, за да можем хора като мен и теб днес да решават кога да бъде и какво да бъде новото ни начало. Кой е този мъж, ще разберем от видеото. Днес ще ви отведа в една от перлите в сърцето на България, а именно град Коприщица. Един град, за който сме свикнали да мислим, че е изключително богат и той наистина е бил такъв по време на българското възраждане. Но това рязко се променя след съединението на България, когато на стоката, която се произвежда тук, започва да се слага изключително тежък данък и акциз от страна на Османската империя. Естествено, ясно е защо, защото сме се съединили без да искаме позволение от суверена. Това довежда до огромен отлив на местни търговци и производители, които бягат в другите градове. Не това обаче правят двама братя гайтанджии, които решават да останат тук. Двамата братя носят една много хубава и звучна фамилия – Дебелянови. Вече е ясно, че ще си говорим за Димчо Дебелянов, най-нежното перо на българската литература. Насочваме се към неговата родна къща. Прекрачваме прага на родната къща на поета Димчо Дебелянов. Когато той е живял тук, тя е била разделена на две части. Лявата половина, това е била половината на неговия баща, а другата половина на неговия брат, както се досещате, това са двамата гайтанджии, за които си говорихме. На много интересна така информация се натъкнах, докато четох спомените на неговата сестра, която каза, че сутрин закусвали по парка с сиренце. Обаче в дните, постните дни, а православните постни дни се сряда и петък, когато хапвали, какво хапвали всички? Филийка хляб заедно с чаша кафе. Дори децата пиели кафе. Това, което Димчо Дебелянов обаче обичал малкия Димчо, било не просто кафе, една друга напитка. Много обичал мляко. И то какво мляко? Домашно мляко, а колко по-домашно мляко от майченото му мляко. Шегата на страна, Димчо Дебелянов е един от най-редките случаи, за които съм чувал, за детенце, което бозае до 5 годишна възраст. Много често се е случвало да се разхожда по улицата и често да казва на майка си: мамо, я ела тук да те питам нещо, за да поиска да бозае мляко. Обаче всички хора тук в града знаели какво ще иска и така тежко се подсмивали. Всичко това обаче приключва, когато Димчо става мъж. А той става мъж на 5:30-6. Как става мъж, когато му подарят за първ път панталони? Той е толкова горд, че слиза долу на Мегдана в града, почва да обикаля на всичките си познати и казва: здрасти, ти сигурно не можеш да ме познаеш. Димчо, бе, Димчо съм аз, обаче понеже съм с панталони, не можеш да ме познаеш. А всъщност Димчо не е Димчо, а Динчо. С на. Още от малък в тази къща Димчо събирал своите приятели, им разказвал своите истории и още от тогава те били изключително пленителни и всички му вярвали. Като най-интересната история е тази, която наистина всички го признали за голям разказвач, е тази, като обяснил на децата в квартала, че небето не валяло, защото било направено от много дебел пласт хартия, който бил надупчен с шило и отгоре с едни каци се изливала вода и всъщност като се изливала водата, така ставал дъжда. Един от неговите приятели обаче се усъмнил и каза: чакай малко, бе, ти откъде знаеш? И как откъде знам, бе? Отвърнал Димчо. Аз имам една много, много висока стълба извън града и когато вие всички спите, аз се качвам на нея да погледна какво става и оттам знам, което на всички звучало изключително убедително. Това тук до мен е Евангелието на Димчо Дебелянов. Съпътствало го е абсолютно навсякъде, включително и на фронта, където той загива по време на Първата световна война. В къщата се пазят и много негови първи издания, библиографски ценности, но артефакта, за който аз съм дошъл, е неговото куфарче, което се намира ето тук. Това е личното куфарче на Димчо Дебелянов. До него се вижда и неговата манерка. С това куфарче той заминава на фронта по време на Първата световна война и, за съжаление, това куфарче се връща без него. В него знаем, че той на война е заминал натъпкал го е цялото с книги. Освен това, между страницата някои от тези книги е носил и хербаризирани едълвайси, което много говори за душата на този човек. Представете си, кой отива на война с куфар пълен с книги
и сушени цветя. Наистина много нежна душа, но днес ще си говорим за другата страна от характера на Димчо. Не Димчо писателя, а Димчо война. Нещо, за което не говорим, а е изключително любопитно. Започвам с последния кадър от видеото. Много хора смятат, че това е майката на Димчо Дебелянов, жената застанала на неговия гроб. Всъщност истината е, че когато се възлага... Не, не, не в къщата и... Не, всъщност майка му не го чака от войната, тъй като тя умира няколко години преди войната. Димчо Дебелянов умира по време на Първата световна, тя по време на Балканските войни. Всъщност, каква е идеята на това нещо? Когато е дадена идеята на скулптора, който трябва да направи нещо, каквото той прецени върху гроба на Димчо Дебелянов, той решава да отида за няколко седмици в Копривщица, да отседне, да усети духа на място и да прецени какво да бъде. Сам той е смятал, че може би ще е торса на поета, може би главата, но попада на една жена, която изглежда точно по този начин. Всеки ден тя стои пред къщата си, хванала глава в ръце. Един ден той решава да я попита: ти какво очакваш, бабо? Тя му разказва, че всъщност очаква сина си и съпруга си, които никога не се завръщат от войната. И тъй като Димчо Дебелянов има такова стихотворение, в което говори за една такава майка, решава да направи един събирателен образ на всички български майки, които очакват синовете и мъжете си от войната. Аз по-скоро съм си мислил, че е свързано да се завърнеш в бащината къща. Също, там да има да те посрещне старата напрага и сложило рамо на безсилно рамо, да чезнеш нейната усмивка блага. Шестица и дълго да повтаряш: мамо, мамо, аз съм кандидатствала с тема за Димчо Дебелянов и много го обичам. Ще ти разкажа нещо интересно за едно друго негово стихотворение след мъничко, но започваме с военната кариера на Димчо Дебелянов, която почва по време на Балканската война, когато той е първо в казармата, после в школата за запасни офицери. В тия войни той не се бие. Той ги изкарва, както той сам казва, по механите, пиейки. Много често се кара с офицери, той е бил жесток бухем и скандалджия. Много често се е карал с офицери, но някакси му се е разминавало, защото той е бил, не е бил известен поет тогава, но е бил публикуван поет и те са му прощали. Казвали си: бе, човек на изкуството да минава. Един скандал обаче не минава. И той е, тази история никога не съм чувал някой да разказва и много се радвам, че ще я споделя. Той е с Елин Пелин. Елин Пелин влиза, о, жесток. Димчо Дебелянов пиян на масата. Елин Пелин му казва: здравей, Димчо, как си? Той го поглежда: само ти си простак, ти си тапанар и пишеш само простоти в пиянството си, разбира се. Елин Пелин много се обижда, Димчо Дебелянов отива на следващия ден, казва му: бай Пелин, моля те, прости ми, ясно ти е, че бил съм пинал сега, нали? Но Елин Пелин му казва: слушай сега, ако човекът се не пие, казва истината, затова въобще не ми се обяснява и не мога да ти простя. На няколко пъти Димчо кара приятели да ги помиряват, но нищо не се случва, докато накрая по време на, точно преди Първата световна война, когато Димчо се записва доброволец, той отива му казва: слушай, бай Пелине, знам, че се държах лошо с теб, знам, че казах лоши неща, заминавам на война и според мен ще ме убият. Айде да се помирим. Двамата се прегръщат, прощават си и се разбират скоро да се видят, но това никога не се случва. Последното нещо, което Димчо Дебелянов прави преди да замие на фронта, са го видяли много хора. Той е обичал да ходи в една бирария, където момчето, което е сипвало, е бил сирак, казал се е Нешо. Всички го виждат как той не е имал вече пари в портмонето си, не е имал някакви купони за храна. Той просто обръща портмонето си и сипва всичко и му го дава на момчето преди да замие на фронта. Такъв човек е бил. Той е бил и човек на честа. Винаги, когато по време на Балканските войни е разговарял от неговата компания с войници, върнали се от фронта, ранени или с ордени за храброст, той винаги най-шумният от компанията е бил най-тих. И всеки път те му казвали: какво ти става, бе, Димчо, ти винаги си най-шумен, сега тих. А един ден той не издържа, избухва и казва: ма вие не разбирате ли, че аз съм подлец? Ма как си подлец, бе? Какво ти става, луд ли си? Аз съм подлец, защото тия хора дават кръвта си за родината, аз стоя тук по механите. Всъщност това е причината той да се запише доброволец по време на Първата световна война. И най-странното е, че това най-ужасно изпитание, с което човек може да се срещне, най-зло, най-ужасно нещо, войната изкарва най-доброто от него. Човека, който така често е подпинал и както сам той казва, се въргаля по механите, спира да пие. Когато офицерите стигат до някакъв голям град и така са в отпуск и отиват да се отдадат на съблазните му, той е единствения, който остава в палатката си. Човека, който никога няма пари, е в малки дългове заради бухемския си начин на живот, не просто спестява, има запазени документи, как изпраща всичките си пари на роднини и на приятели в нужда. Човека, който винаги е с една така ботева брада и леко разпасан, обръсва брадата си и казва: аз принасям тази брада в жертва на Бога на войната и с нея най-вероятно пренася така в жертва и своите недостатъци, защото там на фронта той наистина един представителен български мъж и той пише най-хубавите си стихотворения. Естествено, те са така продиктувани от силното впечатление от смъртта. Разбира се, спомняш си това стихотворение, в което се казва: убития на ния вече враг. Да. Един убит. То всъщност
не се казва един убит. Един убит ли се казва? На фронта той го пише, даже не е Пол, не е той на ния вече враг, а Пол не ния вече враг. Име английско. Това е, не е някакъв събирателен образ. Той го пише за конкретен войник, който среща на фронта убит. Много интересно е, преди години научих, също никъде не съм го чувал да се споменава, е важно да се знае. Знаеш, че по време на Първата световна война, от другата страна на барикадата при англичаните, те имат свой Димчо Дебелянов, който също е поет, който също умира по време на Първата световна война и също пише такова стихотворение, в което той казва: в смъртта ми ти вече не си ми враг. Той сънува, че някакъв човек го убива, той, противника също е ранен. Би могъл да бъде и българин този противник и казва: сега нека заедно спим своя сън. Тоест не сме врагове. От двете страни на войната има едни и същи хора. Всички сме хора. Другото, което много силно му прави впечатление, веднъж, когато среща един ирландски войник, той взима Евангелието му и става му интересно какво е чел човека точно преди да умре. Отбелязано е точно на Евангелието на Йоан, точно строфата «Ще се родите отново». Представи си човека точно преди да умре, чете строфата «Ще се родите отново». Изключително силно впечатление му правят тези неща. Той е знал и то още там на фронта пише стихотворение, в което казва, че ще умре, въпреки че много често е говорил за това какво ще прави след войната. Как умира Димчо Дебелянов? Велико, но и нелепо. Защо ще кажа нелепо? Защото е могъл да бъде спасен много пъти. Нелепо за нас, защото сме могли да го имаме още много дълги години да четем неговите стихове. В деня, в който той е убит, той е трябвало да бъде в отпуска. Дори името му е било на тази заповед за отпуска, но в последния момент неговият офицер каза: бе, някой друг ще бъде. Избухва даже скандал, защото Димчо очаквал да се върне вкъщи. Сега дали е, защото някой е бил в разкар, дали е, защото той е бил вече опитен офицер, той е бил командир на рота и се искали да го запазят, никой не знае. Втората нелепост е това, че той е бил в допълваща рота. Тоест, представи си една бойна рота, която губи няколко човека, неговата рота е нещо като резервите, допълват. Само че вместо да са резерви, един капитан казва: сега вие пета рота, цялата отивате и ония е там окоп отпред, който ето стрелят всичките англичани с картечници, отивате и го завземате. И даже войниците, които са там, казват: абе, вие лудили сте, момчета, не дейте да излизате, не я изпълняйте тази заповед. Да, ние сме тук от 2 дена, 3 дружини, не мога да го превземем, вие ще го превземете окопа. Лудили сте. Да. Димчо обаче е изключително честолюбив, той е командир на рота, не може да откаже. Той казва: всички след мен напред. Стават 7 човека от цялата рота. Само 7 човека. Един тръгва да бяга, капитана го застрелва в гръб, защото това е дезертьорство. Отивайки до окопа, който трябва да превземе, Димчо е застрелян. Другото нелепо нещо е, че капитана, който е дал тази заповед, след 3 часа самия той е застрелян и неговия заместник казва: то окоп не ни трябва, въобще няма да ходим натам. От мен е пак с 3 часа се е разминал. В историята няма акора, естествено. Кое е тъжното? Самия капитан, който е застрелян, е изтеглен веднага от бойното поле, Димчовото тяло лежи 8 часа. В деня, в който е трябвало да, в който е убит, неговия по-голям брат Илия отива на фронта, който също е войник и е трябва да се види с него. Той пита: къде е брат ми? Те му казват: ми как, къде е убит? Отива той в сградата, в която лежат убитите, казва: къде е брат ми? Ай, там са убитите, почва да търси, няма го Димчо. И някакси той започва да се надява, че има някаква грешка. И казва: излизам аз от тая сграда и се сблъскам с един войник, който пуши и въобще не гледа къде върви. До него пък приятеля му легнал там, се завил с едно одеяло, спи. И вика: може такова нещо, хората умрели тук, вашите другари, вие пушите, той е легнал да спи. Погледнал човека с цигарата и казва: как ще спи, бе, този не виж, че е застрелян. Поглежда и вижда брат си, Димчо. Тогава е наредено да не бъдат погребани там на тези най-предни позиции българските офицери, да бъдат върнати към Демир Хисар, който е по-навътре в така частта, която е управлявана от българите, само че по пътя се изгубват документите на някои от войниците. И всъщност, когато тръгват да погребват Димчо Дебелянов, никой няма представа, тук това е църквата, в която е погребан, никой няма представа кой е той. Ще ли се да го погребат като анонимен човек? Случайно се оказва негов братовчет там, артилерист, който казва: бе, това е моят братовчет Димчо, е Димчо от Ихтиман. Да. Той е от Копривщица, но пишат така, Димчо Дебелянов от Ихтиман. На следващия ден пристига и брат му, поправя Ихтиман с Копривщица, пише и поет, но е това изключително щастливо стечение на обстоятелствата, защото 15 години по-късно, когато се връщат за да вземат костите му, това гробище вече не съществува. То е изринато. И първо, ако не е бил братовчет му да каже къде да сложат кръста и на следващия ден брат му да запомни къде е място, нямало е как да се върнат тези кости. Изравят костите и го разпознава брат му, поглежда така черепа, му казва: да, той беше, по едно странно застъпване на двата предни зъба специфично и си го водят в България и всъщност за това сега той може да бъде в Копривщица, но 15 години отнема неговото връщане от фронта. Какъв е могъл да бъде Димчо Дебелянов
като се завърне, няма нужда да гадаем, защото той самия е казвал, и това е много важно да го чуем. Той казва, преди войната аз живеех един лек живот, в който мислех, че само сладостта е важна. Въргалях се по кръчмите, напивах се и смятах дори това за гордост. Сега знам, че това не означава нищо. Ще си купа една малка къщичка в Княжево, ще си купа 100 книги на любимите ми писатели и само ще чета и пиша. Тази му мечта не се сбъдва. Не се сбъдва мечтата на хиляди негови мъже като него, за да можем ние, техните внучки и внуци, да имаме мечти и да имаме възможност да избираме, както казах и в началото, кога и какво да бъде новото и начало. Затова всяка сутрин, като се събудим, като си кажем, абе, що трябва толкова рано да ставам, при този гаден шеф ли да хода, ама много е студено вънка, бе, ама градски транспорт, па бензина колко е скъп. Нека си помислим за всички онези, които единственото, за което си мислиха, беше дали ще умра днеска. Дали ще оживее днес? Нищо, ако умра, поне детето ми ще бъде спокойно, защото аз и моите другари ще се погрижим те да живеят спокойно. Юнаци, лека нощ!